Фатима. Керми. Керми е да бъде изцелена. Señor Jesús, opera la hernia, opera la Señor ahora, opera la Señor ahora, hernia está, van fuera, sal fuera de ella, se sana en el nombre de Jesús, operación de hernia ahora. La espada del Espíritu Santo, la palabra de Dios, la espada. Una operación a través de la espada de Dios, espada del Espíritu Santo, la palabra de Dios, una operación, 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 en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Recibe la operación ahora. Algo está ocurriendo. Le damos gracias, Señor. Destrucción fuera de ella en el nombre de Jesús. El Señor te hace una operación a ti. Le damos gracias, Señor. Искам да дам да благодаря на Господ за това, което направи Господ за мене. Имах херния де ято, де на 12 пръсника, херния. И не можех, аз когато ям, направо сякаш ножове ме режат надолу, когато да гълтам храната си. Чувствах много голямо бол. Просто трябваше да стоя така изправена и да поема въздух и много малки хапки да взема, за да мога да преглътна, за да може да ми мини храната надолу. Но обаче сега нямам я тази тежест, която я имах тук в гърдите, в стомаха, защото той е на влизането в стомаха, в това черво. Нямам я тая болка и сега се чувствам много добре. Благодаря на Бога за всичко, което направи за мене. Слава на Бога!